Здравейте, приятели! Днес ще пробваме ето тези неща. Аз имам грозде, ти имаш ягода. Да. И сега ги взехме. Чакай да ги 7 бройка, 7 лева. Чакай да ги Това знаеш отворим. колко? Много. Аз вече моите отворих. Готово. И да. Да го Сега ще пробваме. пробваме. 1, 2, 3. Но. Я твоето. Кое искаш? Това е много хубаво. Кое искаш ти? Кое искаш? Кое че ми хареса? Кое? Това е по-хубаво. Еми дай ми това. Ти кое искаш? Това. Еми айде. Това е... Добре. Не, аз това искам. Хора, това... Къде купихме? Алшан. Алшан. Ново село. Ново село, да. Това е много хубаво. Ягода. И да, това беше от нас. Чао! Забравяхме да ви кажем, ако искате 20 лайка на това видео, да пробваме и другите вкусове. Да. Има още с ябълка и лимон. Ако искате 20 лайка и ще пробваме другите вкусове. Чао! Чао! И да се абонирате за канала И да сложите един лайк. И да споделете видеото с приятели, да лайкнат и да абонират на моя канал. Да. Чао! Чао!